Здравейте всички! Здравейте всички, аз съм Лерекс Бекебрато и днес ще играем Майнкрафт. Не знам от кога. Да. Чакайте, какво? Звъни. Отвърта майка. Сега, аз с скрин рекорд. Тук какво съм правил сега. Видим тук някакви са разни щуроти съм правил. И извините, че ме чуете. Не знам какво се случва. Така че си увеличете звука на макс. И не знам какво ще ви покажа. И смятам да ви покажа как да си ви трябва хубаво. И така. Трябва ли хубаво място? Нещо като такова. И започвате да строите. Аз ще строя къща, всъщност обърках се. Можно survival, можно креатив. Ето как място за три блокчета нагоре и вече се образува място за врата. Ето, както виждате сега. Това е или да прекодирам, не знам. Ще ви съветвам да не се абонирайте за Теца25, защото като го видях в Майнкрафт за компютър, ми каза, че не се интересува от феновете си, не иска да има фен и нещо то сорт. Ако искате го проверите, Теца25. Аз ще се оправя с него на Врасиком, на PvP ще се видим. Тък му да се пром с някой. И може тук да сложите. Те се правят от изпи.